Здравейте отново, братя и сестри в истината. Днес искам да кажа няколко думи по една много важна тема. Темата е за това какво е светлината и какво е истинската светлина. Както знаете, в духовните среди се лансира идеята, че Бог е светлина и че ние трябва да се стремим към светлината. Призивите са за стремеж към светлината, за живот в светлина, за работа за светлината и в светлината. Тук е уловката, но нека първо да видим какво е светлината, какво значи тази дума. Както знаете, има различни видове светлина. Има физическа светлина, има светлина от електрическата крушка, има дневна светлина от слънцето. Има обаче и не физическа светлина, която светлина е духовната светлина. Това е светлината, която с която човек бива озаряван, когато тръгне по духовният път. Това е всъщност бялата светлина на Демиурга и на вселенските богове. С тази светлина те ни озаряват, когато ние вървим по техният път. Тази светлина всъщност не е истинската светлина. Тя е нещо по-нише, нещо вторично спрямо истинската светлина. Истинската светлина е всъщност прасветлината. Запомнете тази дума, това е много важно понятие, което аз искам вие да приемете и да научите. Прасветлината е всъщност нещо неизмеримо по-висше, неизмеримо по-древно и първично от така наречената светлина. Тя иде от самият абсолют и се проявява чрез духът на човека, чрез неговият абсолютен аз. Прасветлината, бидейки нещо древно, нещо, което е първично, нещо, което е несътворено, тя е несътворена светлина, тя е всъщност невъзприемаема за човека. Човешкото същество е така устроено, че няма сетивата да възприеме прасветлината. Хората не могат да я възприемат. Единствено духа в човека, и то будния, озарения дух, може да възприеме прасветлината и да бъде озарен от нея. В очите на невежите тя задължително изглежда като мрак. Изглежда като зло, като нещо мрачно и неразбираемо. За да разберете какво е прасветлината, вие трябва да се стремите към духа и към истината, и то истински. И тогава, след години на търсене и на истинска работа за духа, тогава вие ще започнете постепенно да разбирате какво е това прасветлина и да различавате. Много важен момент е различаването и именно за това ви говоря тези думи, за да различавате светлината от прасветлината. Това са две напълно различни неща. Светлината е вселенска и е всъщност доста по-ниша от истинската първична светлина, която е прасветлината и която е древна, несътворена и изключително интензивна. Тя се отличава с това качество. Свръхинтензивност, свръхнаситеност и свръхмощност. Когато се обърнете към абсолюта, към вашият истински аз, тогава вие ще започнете да разбирате тези неща. Тогава ще бъдете озарени от тази светлина, която светлина е само за избрани. Тя не е за обикновените хора. Тези неща искам да ги разбирате добре, за да може да продължим още по-нататък в истината. И така, стремете се към истината, стремете се към вашия дух
И постепенно ще дойде това разбиране, кое какво е и какво трябва да правите вие, за да навлезете в истината. Запомнете тази дума прасветлина, защото тя е много важно понятие, което ще ви бъде необходимо във вашия духовен път за по-нататък. Благодаря ви за това, че ме слушате и гледате и до скоро, до следващата лекция.